За тези, които ме познават, съм... Пусна ли камерата? Да. Добре, казвам се Манил Манолов и за тези, които не ме познават, съм кмет на община Армен. Предизвикахме тази среща поради проста причина, че явно има обществен интерес към инвестицията на Норth Bullion, първото което е. Второто което е, прецених, че ако трябва да спазваме закона, обществените обсъждания за инвестицията за ветропарка ще бъдат едва след като мине оценката за въздействие върху околната среда. Тоест, ОВОС-а докато мине, може би ще дойде края на годината и смятам, че ще взема предостатъчно напрежение през това време, което така или иначе вече се всява и затова една предварителна среща, която е неформална и която е с цел да запознае тези, които нямат достатъчно информация, че е полезна като цяло. А когато мине мониторинга и ОВОС, тогава вече ще са действителните обществени обсъждания, които всеки може да присъства. Тъй като беше зададен един допълнителен... Господин Бартов. Така или иначе ще има запис, не се притеснете. Беше зададен и следния въпрос, фирмата инвеститор, дали тя ще бъде тук? Не, няма да бъде, тъй като днес в парламента има обсъждания по закона за ВЕИ и така нататък, но представителя на фирмата инвеститор, който вече е идвал и запозна, заповядайте. Вече е идвал и е давал пространни обяснения за проекта, защото това се премълчава. Ще бъде отново тук на 17 април. Тоест, първа точка в дневния ред на сесията на Общинския съвет ще присъства господин Венков, ще даде цялата подробна информация, ако някой се интересува по. На 17 април ще бъде тук представител на фирмата инвеститор и ако някой желае да зададе на него вече чисто технически въпрос по темата, тъй като аз не съм специалист, разпитал съм подробно за какво става въпрос, но ако има някой, който има повече, как да кажа, техническата възможност, не да е от типа една жена казва, не съм си разбирал от работа, това е той, всеки ще може да го попита. Така. Аз си направих труда да изкарам това, което се публикува в Facebook групата "Да спасим гората на община Аврен". Всички тези неща, които вътре са изредени и си мисля точка по точка да кажа какво смятам по въпроса и какво съм попитал, тъй като мисля, че това са водещите точки на тази група, която между другото така или иначе няма ясно лице и хора, които седят зад нея. Пък аз обичам да си говоря с хора, които имат имена и лица, но няма значение. Аз съм зад вас, аз съм една от групата. Хората не Вие са сте една скрити от с... групата, а вие сте? Мария Крумова, казвам се. Здравейте, госпожо Крумова. Той има десетина души от групата, не се крием. Това е снимане. Правна гора живе. Не се крием. Просто сме твърде много, за да пише всеки от профила си, затова сме направили група. По-спокойно, говорим си възпитано, с хора, които пускат фалшиви клипове за синя вода, не разговарят, знаете какво ни е минало с вас, политически оцветени. Аз искам да говоря с хора като госпожа Крумова, защото е жена за първи път. С такива, които публикуват фалшиви новини и сяват паника и трябваше да бъде подадени на прокуратурата. Няма какво да говоря. Защото дори не си отключите вратата, госпожа. Защото вече нямаше. Защото беше лъжа. Не беше лъжа. Специалистите от ВИК бяха преждата. Не е вярно. Така, това аз ви изключвам. Така, не е вярно също. Искате ли да извикам колегите от ВИК? Откъде изключвате? От партията или откъде? Моля? Откъде изключвате? Никой никога не съм изключил. Така, да се върнем на темата. Първото нещо, което беше, което ми направи впечатление, по време на течащите
коментари беше, че фирмата Nord Bullion е регистрирана с 100 лева в търговския регистър. Да, закона го позволява. Затова и аз си зададох въпроса, тази фирма, в крайна сметка, какво и защо е. Фирмата майка на Nord Bullion Фирмата майка на Nord Bullion, т.е. голямата фирма, с която всъщност седи за инвестицията, се казва Concord New Energy. Concord New Energy, всеки може да ходи в интернет, както и аз го направих, е листната на борсите в Сингапур, Хонг-Конг и е с пазарна капитализация, мисля, че беше над 5 милиарда. Изцяло се занимава само с инвестиции в зелена енергия. В България имат ли други проекти? Моля, в България мисля, че няма. По света имат много. Господин Манолов, Да. извинявайте, че се намесвам, ние всъщност прочетахме какво се е публикувало Това във не съм връзка. го публикувал. И всъщност всички хора тук, аз така мисля, са против този проект, а не коя фирма ще го изпълни и как ще го изпълни, колкото и качествено да е. Все пак трябва да кажеш. Госпожо Смит, Защото аз мисля, съм че всички... прочел вашето мнение и също имам тема, по много пъти сме се срещали с вас, когато пак аз Добре. съм го изслушал вас, при условие, че може и да не стане. Нали? Не, защото мисля, че Така. всички го знаят това. Това какво знаят всички е друга тема. Аз Добре, като кмет на благодаря, община извинявам. съм длъжен по тези неща, които са написани тук, да кажа мнението, защото освен, че представлявам общинската администрация, да не забравям, че общината е една пощенска кутия. В случая. Добре, извинявайте. Така. Здравейте. Че фирмата майка инвеститор е Concord New Energy, която се занимава изцяло в инвестиции в зелена енергия. Всеки може да прочете за проектите, за социалната отговорност, на кои борси е листната като акции и така нататък. Тоест фирмата е бяла, чиста и не е с 100 лева. Да разсеем тази първо манка. Второ, за упрека, че едва ли не е тук в общинската администрация не издържаме да сечем гори. Хайде да си припомним близкото минало. Преди 2011 година, не беше чак толкова далече, когато общинската гора се сечеше от фирма, която държеше 60% от фирма с публично-частно партньорство. А общината, която беше собственик на гората, държеше 40%. Тоест една частна фирма с 3 камиона и с 6 резача правиха каквото си искат общинските гори. Община Аврен е, мисля, че втора или трета по горски фонд в България с близо 40 000 декара общински гори. Може ли да кажа нещо? Да. Извинявам се, че да прекъсвам. Да. Да, но нали някой го е разрешил това нещо? Да, госпожо, предната администрация го разрешава. Еми, Аз не съм го разрешавал. Сега, не, Няма да стигнем до общината. сега, ако обичате, аз ще го изслушам, бъдете така възпитани и ви да ме изслушате. Тоест, общинските гори в продължение на вече повече от 14 години се стопанисват перфектно и в крайна сметка това... Заповядайте, влезте, само ще може да поселите прав. Има ли нас? Се стопанисват перфектно. И това е доказано при множество проверки. Не случайно съществуват два типа гори в общината. Едните са общински, другите са държавни. Аз говорям за общинските и смея да твърдя, че всяка проверка го е установила, че са в повече от добро състояние. И това е видимо с просто око. Що се отнася до държавните гори, мисля, че беше декември месец влезе инвестиционното предложение. Точно. Така, в декември месец влезе инвестиционното предложение, че фирмата Nord Bullion иска да разположи 38 перки в Държавен горски фонд. Като съответно след консултациите с РИО се оказа, че ще бъдат от 38 намалени на 29. Това е следващото питане, тъй като казаха защо няма на приселци на Близната. Защото се оказа, че са защитените територии на зони Галата и Камчия, които са свързани с прелета на птици и тези перки от сами себе си отпаднаха. Така. И до пазарлията тук и те ли? И отпадат 9 перки.
на 17 като дойде Венков на сесията, ще ви покажа тези, които са до преселци и близнаци, заради близостта им до морето отпадат. Не защото преселци и близнаци са по-богати села. Така. Продължавам нататък. Следващо, че 280 декара гори ще бъдат изсечени, не знам кой как го е изчислил, но аз от скромния ми опит като кмет вече 14 години мога да кажа следното. Това, че една територия се води горска по акта си, не означава, че там винаги е гора. Това единствено може да се установи, когато влезе държавен горски оценител, който да влезе, да каже в даден декар гора колко дървета има, дали е самозалесена, дали е гора, дали е просто поляна, която е актувана като гора. Не го казвам случайно, за да замазвам на някои очите, защото многократно съм се сблъскал с този факт. Давам пример Камчия. На Камчия всички асфалтирани улици се водиха гора. Чист асфалт се водише в документите гора. Затова колко декара от тези площи са чиста гора, единствено и само може да каже държавният горски оценител, който ще влезе след като мине мониторинга и след като мине ОВОСа. Тоест, когато някой го моля... Предположение, че сега се сече такива огромни трупи наред се сече, малки големи се сече. Тези територии, които са маркирани в проекта, са горски територии, несъмнено. Така, госпожо... Те ще бъдат оценяват от тогава всичко ще изчезва. Ви знаете ли Кое ще изчезва? с каква скорост се сече в момента там? Госпожо, може ли да ме изслушате? Госпожо, може ли да ме изслушате? Аз да ви слушам. А да се дава въпроса, слушам. Ама аз към първо се кажа, после да си кажете вие. Дайте да не го прекъсваме, наистина. Не, да оставя да говоря. Там се сече на... Госпожо, за четвърти път ви моля. И как да говоря, като вие не Ами аз се могат? казах, че зададох въпроса, давайте. Госпожо, пети път. В момента там са сечета на Държавно горско стопанство Варна. Община Аврен не сече абсолютно нищо там. Там не е общинска гора, а е държавна. И това, че Държавно горско стопанство се е възложило тръжни процедури за отсичане на дървесина, няма нищо общо нито с проекта с перките, нито с общината. Ми ще пуснем един дрон, ще видим дали е санитарна сеч или е... Ама сега не обсъждаме коя е сеч. Извинявайте, Госпожо. изчакайте. Госпожо. Да, добре, но нека да приключим. Извинявайте, смешно е. Вашето поведение е такова. Обяснявам ви като човек. В момента няма сеч от община или от инвеститор върху тази гора. На чист български език го обяснявам. Не тече подготовка, госпожо. Държавното горско стопанство си има негов план. Задайте си въпроса към него, какво сече и как сече. Ще ви дадем. Прекрасно. Мисля, че поне това го уточнихме. Благодаря. Така. За това казвам. Нека да кажа аз какво съм разбрал по тия точки, които смятам, че са интересни за местната общност и след това вече да си приказваме по вашите въпроси. Така. Уточнихме инвеститора, уточнихме за горския фонд. Трето, което искам да се уточня. Беше написано, че всяка вятърна турбина ще изисква изчистване на площ от приблизително 46 декара, като това не включва окабеляването, трасетата, крановите площадки и така нататък. Вчера водих разговор с инвеститора, да го попитам това така ли, не съм специалист по темата, пак признавам се, каза, че всяка перка не 46 декара, а площта, която около нея трябва да бъде подготвена е 4,9 декара. Тоест 10 пъти по-малко. Той го спомена на обсъждане. Той го спомена на обсъждането. За всички перки ли? За една перка. А трасетата за толкова пътищата? Добре, айде, нали се разбрахме да кажа, после се задайте въпросите. Така. Значи, тъй като е написано, че всяка... Това чета какво е написано в тази група. Че всяка вятърна турбина ще изисква 46,500 квадратни метра или 46 декара на перка. Инвеститора каза, че са 4,9 декара, т.е. 10 пъти по-малко. Така. С това приключвам по тази точка. Масова сеч на биоразнообразието на тези над 280 декара гори този тип може да срещнат редки, дори защитени видове птици, дървета с висока екологична стойност. Така.
Всеки един подобен проект минава през 12-месечен мониторинг. Тоест, в момента ще бъдат привлечени около 12 специалисти в различните сфери на екологията. Ще се направи мониторинг пролетен и есенен на прелета на птици. Съвместно това ще стане с участието на РИОС Варна, на Министерството и на държавата като цяло. Този мониторинг ще тече цяла календарна година. През цялото това време ще бъде описано всичко, което се случва като екология, като възпитаност, като птици. Когато свърши мониторинга през тези 12 месеца, след това ще се премине вече върху оценка за въздействието на околната среда. Той ще има ОВОС, защото много глупости изчетат, че нямало да има ОВОС и ще изсечем дърветата, докато птиците снасят върху тях, които са пълни глупости. Ще бъдат привлечени и еколози, и орнитолози, и всякакви други специалисти, които точно отговарят за природата. Аз не съм специалист. Много обичам гората, но не мога да кажа тук каква птица гнезди или какво дърво е засято. Тоест, следващите 12 месеца ще бъдат проведени всички процедури, които са по екологичното законодателство. И единственият орган, който може да каже дали някой ще навреди на природата или не, е мониторинга и ОВОСа. Няма да го пиша аз, няма да го пише общинската администрация, затова ще бъдат привлечени толкова специалисти, които да си кажат мнението какво, как и защо вирее там и как да бъде опазен. Смятам, че отговорих и на този въпрос и повече никой няма да се съчинява по темата, че няма да има ОВОС и мониторинг. Такъв ще има и то увериха ме с възможно най-добрите специалисти, които могат да бъдат намерени. Така. Казах за пролетния есенния мониторинг на обекта. След всичко това, ако вече е положително становището на еколози, орнитолози, специалисти по околна среда, едва тогава фирмата изпълнител ще пусне да процедира изменение на общия устройствен план, който също не е лека процедура, за да се промени общия устройствен план и там да бъдат разположени тези съоръжения. Другото, което ми направи впечатление и което смятам, че е важно. Питаха колко години, че максимум 30 години тези перки работили и по цял свят ги махали. Това също не е вярно, защото първите перки махат, вярно е, че махат. Махат перки, които са построени през 60-те години в Германия, които много отдавна са си изплатили инвестицията. И тъй като онзи ден четох един коментар, че аз дадох пример с Виена, тъй като цялото поле около Виена е осеяно с перки. Една жена ми написа: господин Манолов, аз не съм ходила във Виена, ама една приятелка ходи и каза, че май няма. Не, напротив, има. Госпожо, във Виена ходила ли сте? В Дания съм ходила и съм ходила. Така, във Виена ходила ли сте? Във Виена не съм, Дания. Така, пожелавам ви да отидете и ще видите от самолета, че до къщите на госпожа, не знам кой път вече ме прекъсна. Аз вас не съм ви прекъснал. И вашето поведение в момента не е много логично, но не ви обичам. Времето минава, моля. Нали? Аз ви казвам, че едва ли хората, моля ви се, Извинявам се много. ако един самолет като кацате, ще видите, че до къщите на хората буквално на метри има ветропаркове. Никой не е умрял, никой не се е разболял. Да не би да са по-глупави или по-бедни от нас. Служете си до вашата къща. Госпожо Емандиева, с вас имаме минало. Помним как приключите в читалището село Круша и бяхте... Благодарение на вас. Ние цялото село не ви искаше, госпожо. Така, ако обичате хора, с които имаме минало и знаем какво се случи с вас и да ви припомним вашите приключения в читалището, нали? Така, знаем колко много ме обичате, няма нужда да се обясняваме повече в любов. Така, тоест, във всяка една нормална европейска държава инвестициите в зелена енергия са нещо, което се случва постоянно. Само в България хората се плашиха и от COVID, и от чипиране, и от chemtrails, и още от не знам какво, сега наред е явно перките. И тъй като един виден общественик, гледам, че написал, че що е стало с инвестициите в това време, много е просто. Значи първо се появи немска фирма инвеститор, която искаше да инвестира в мебелно производство, производство на огради и други неща.
Беше прогонена, защото щяла да изсече гората. След това се появи фирма Березка, която всеки един от нас си е пазарил от магазините си, която е публична, бяла, известна в цяла България. Искаше да вземе стадиона в община Аврен, да направи училище за млади футболисти, да вземе стадиона. Същите тези хора, които пропадиха германците, направиха всичко възможно да изгонят собственика на фирмата и той не си построи стадиона в Аврен, не си построи общежитията. И за справка къде е отишъл, защото нещо сме си били умълчали, отиде в Белослав и се взе стадиона в Белослав. И тук можеха да играят по 200 деца на ден на игрищата, но няма да играят. Защото същите тези хубави хора унищожиха и това. Не случайно давам пример, че на времето пред Севрен не е минала железопътна линия, защото звукът от преминаващия влак щял да спре да снасят кокошките. Това го помнят старите хора, нали? И това нещо не може да бъде стимулирано на принципа на една жена каца. Продължавам нататък. Говорихме за ОПА, за мониторинга и за ОВОС. Следващото. Проекта предвижда използване на големи количества вода за изграждане на бетонни основи на турбините, община с ограничени водни ресурси, замърсени водоизточници и така нататък. Това категорично не е вярно. Няма нито 1 литър вода от общината да бъде изразходен. Ще бъде естествено с бетоновози и нито 1 грам общинска вода няма да отиде за тези строежи. Второто, което е, този, който го е писал, най-малко няма никаква представа от водоснабдяването на селата, поради простата причина, че целият така наречен горен район водоснабдяването става с сондажи, които нямат абсолютно нищо общо с каквито и да е изводчета, кайначета и така нататък. Следващо, риск от горски пожари. Тъй като изчетох и други глупости, че от няколко години това нещо се подготвило с горските пожари. Не, горските пожари в този район не се правят от никакъв инвеститор. Те се правят систематично в продължение на повече от 10-15 години. Ние с полиция издирваме точно, може би, 1 или 2 човека, които пиромансват в района. И за разлика от всички в тази зала, аз и колегата ми действително може да има някой, извинявам с интересни страната, но действително пожари сме гасили с ръцете си аз, заместника ми Павел Георгиев, Стоян и колегите кметове. Тези, които много обичат гората, що не съм ги виждал един път, с изключение на жителите на гора и Дъвкоманата. Защото във Фейсбук е много лесно да се пази гората. Но когато горят къщите в Садо, ми не ви видях. Във Фейсбук всички са много силни, нали? Знаем се. Тези дет сме се виждали, се знаем. Така че за риска от горски пожари... Дори ние в гората не ходим, за да се виждаме. Така. Госпожо, аз вас не ме прекъсвам. Така че строителни работи и горски пожари, мисля, че го уточнихме това нещо. Наводнение. Изсичането ще намали абсорбирането, така, ерозия, водозадържащи увеличени наводнения. Наводнения в какво? В кое? В Държавен горски фонд щяло да има наводнения. Що за глупост? Кой го измисли това, че ще има наводнения в гората? Аз съм потресен. Но едно нещо още повече ме впечатли и държа да се изразя мнението, че който го е написал, шапка му свалям, нали? Трябва да се създава истерия и хаос. Евала, голяме. Опасност от падащ лед. През зимните месеци перки ще ли да се обледят и някой като мине от леда ще да му падне на главата и да му щупи главата. Невероятно! Кой ще е той, дече отиде в гората зимата, ще застане под перката и ще падне леда и ще му щупи главата? Що за сървайвър? Нали? Извиняйте, ма е нелепо и смешно. Ако ще плашим хората, поне да не ги плашим, че капчука на перката, която се движи, не може да се обледи, ще щупи главата на някой. Нали? В това могат да се плашат малки деца, адски нелепо е. Ако взора е да се внесе хаос, окей. Светлинно и шумово замърсяване. Нов потрес. Лампичката, де щяла да свети за самолета, предизвикала светлинно замърсяване. Ами коледната украса на половината ни къщи има повече светлинно замърсяване, отколкото тая лампа, де свети горе. Буквално съм, меко казвам, очуден. Сега, не повече... Моля ви се, не сте единствена. Тези хора мълчат, слушат, само ви се обаждате. Имайте малко възпитание, моля ви. Благодаря от името на всички. Шумовото замърсяване.
Това е по-интересният въпрос от падането на лед на главите и на светещата лампичка. Шумовото замърсяване, според мен, всеки един се е замислил това нещо. Дават пример за чужбина, но да уточним. Първо, отстоянията са толкова големи, че нищо няма да се чува. За това специално аз съм, как да кажа, единственото, което ме привлече в това нещо е, че е далече, в територии, които са далече от населените места. По тая лойка и вятъра се чува. Изключително съм против соларните паркове в плодородни земи. Тук не говорим за плодородни земи. Защото аз имам един много болезнен пример от началото на мандата си с заварения, за който никой нищо не казваше, соларен парк в Равна гора. Що никой тогава не са блъска и не са тръжка, че 400 декара плодородни земи бяха унищожени? Защото тук има хора, де бяха свидетели. Този соларен парк под наклон унищожи цялата улична мрежа на Равна гора. Защото тогава бяха едни опашати лъжи, че като се построи соларния парк, толкова за целия район горе щял да бъде безплатен. Така ли е, колежки Вълчков? Така ли е? Как ще греят лампите денонощно? Как общината ще печели? И така нататък. Парка верно случи се, разруши уличната мрежа в цялата Равна гора, никой от вас тогава не се обади. Работните места, които щяха да са много, се оказаха, че всъщност един човек с един парцал дед ги забърсва с панелите. Нямаш Фейсбук тогава. Нямаше Фейсбук, точно така. Колегата е прав. И нямаше и такива деца се опитват да яхнат неинформираността на хората. Да, община Аврен не спечели абсолютно нищо от това, което беше обещано. Освен, че бяха унищожени стотици декара плодородни ниви. Това е вярно. Не са плодородни, позволявам си. Добре. Да, тя и църквата в Болярци беше построена върху нива без разрешителни и нищо, ама... Така. Да. Точно така е. Така. Заплаха за безопасността. Явно ще строим пирамидите в Гиза, защото пише, че 3000 курса тежкотоварни камиони ще да минат през местната пътна мрежа. Единственият дет се е загрижил за местната пътна мрежа в района съм аз и в момента си продължаваме проекта от Китка до Круш. От разклона на Равна гора до Китка, от Китка до Круш. После тия 3000 камиона стана малко 40 декара, дет се оказаха 4 декара. Предполагам, че камиони ще бъдат най-малко 10 пъти по-малко. Най-малко. Следващото което е, всеки, който се е занимавал с строителство, е напълно наясно, че се прави организация на движението. Няма как 3000 камиона да минат през Аврен, и така. Напротив, има си организация на движението, която се разрешава от кого? Разрешава се от КАТ Варна. Не се разрешава дори от кмет. Без тази организация на пътното движение, така че да бъде безопасно за преминаващите, един камион не може да мине по време на строителство. Опасността от падащ лед вече уточнихме. Не случайно казах, че и шумовото замърсяване, това, което са свидетели и господин председател Яво Станев, и съветник и всички, които присъстват на сесията, така че шума най-вероятно ще е повече от минимален и заради височината на самите съоръжения. Така. След това, мисля, че тези негативни въздействия върху общината, казах какво съм разбрал. Няма да коментирам неща от сорта на тежката строителна техника произвеждала искри. Сещам се за един случай от Равна гора, дето един много се опитваше да пази гората, докато не направи пожар. И едва го загасихме. И дори не излезе да помага с кри. Но иначе във Фейсбук беше страхотен защитник на гората. Защото аз винаги говоря с факт. Така. Искаме ОВОС. Да, ОВОС ще има. Не случайно е написано. Настояваме за ОВОС. ОВОС ще има, защото такъв е закона. Едва ли някой смята, че няма да има ОВОС. Освен, че... Така. Тук другите неща, оценка за изчерпване на водните ресурси, няма как да се... Моля ви са... Просто натискат, че е обществено обсъждане на проекта. Мисля, че ясно обясних, пак ще го повторя. Обществени обсъждания по проекта ще има.
те са съобразно като мини мониторинга, ОВОС мисля, че са 1 или 2 обществените обсъждания. Ще бъдат обявени в време и място подходящо за всички, ще присъства инвеститора, ще присъстват и специалистите, които са участвали в разработването на ОВОС-а. И смятам, че няма да има нищо скрито, непрозрачно или потайно. Напротив, всичко ще бъде явно, ще бъде разказано, ще бъде какво установено и така нататък. Така. Рискът от изчерпване на водни ресурси е нелеп просто и за прозрачността на местната общност, как запазване на горската среда и биоразнообразието. Законът ясно казва, че когато нещо се прави в Държавен горски фонд, то се прави само единствено когато влезе Държавния горски оценител и той оцени съществуващата гора вътре в мястото, където това ще се случва. Тоест, всеки инвеститор плаща компенсационна такса за залесяване. Оценява се гората, примерно, сега не съм тесен специалист, Галя Янева може да ме поправи ако реша, оценява се броя на дърветата, вида дървесина, стойността на която струват тези дървета и оттам нататък инвеститора плаща на Държавно горско стопанство сумата за тези дървета и в последствие Държавно горско стопанство залесява с тези средства, които е получил от инвеститора нова гора. Нали така, госпожо Янева? Така. Така, продължаваме нататък. Никой няма намерение да унищожава никаква екологична система, поради простата причина, че голямото богатство на община Аврен са горите. И аз като кмет съм го доказал това нещо. Мисля, че го повторя и приятел с общинската гора, която очевадно е тук. Интересното е, че тези, които най-много, как да кажа, създават истерична обстановка във Фейсбук, днес не ги виждам. Дойдоха, като гледам разумни, възпитани хора, които ги интересуват същината на проблема. А тези, дето са работили при мен и го правят съвсем целенасочено и такива, които си има и минало с тях, тях не ги коментирам. Що ги няма тия деца създаваха най-голям хаос или те с фалшивите профили, с цветенца, козички и т.н. Кои са ти? Може да се наради. Кажете ги кои са, защото вижте, аз винаги се заставам с името и с лицето. Те са много добро. Така, аз вчера, между другото, благодаря ти, вчера ти имаше много хубав пост. Каза, аз съм за перките, има неща, които миришат, нали така? И за това в момента едно по едно аз отмятам това, което е написано в тази Фейсбук група. няма да Така се влизам в прави. диалог, завършете си да не ставаме тук говорим. Абсолютно, благодаря ти. Записвам си какво Так, ще тоест, кажа. аз от това, което виждам, всички граждани, природозащитни организации, институции да се включат в съхранението на гората и така нататък. Тоест, няма да давам пример с завода на Тесла в Германия, който действително беше отсечена стара вековна гора, за да се появят фабриките на Илон Мъск и бяха заселени нови гори. Това е Германия. Не знам дали ви е правило впечатление, че ние, особено на тези, които са заселят на последните 5-6 години, община Аврен млади гори няма. Не знам, правило ли е? Стари гори няма. Правило ли е впечатление? Да, щях да питам госпожата, къде се е 20-30 стари дървета. Точно така. Абсолютно си прав. Защо нямаме стари гори? Ние вековни гори нямаме. Моля? Всичко е Точно така. зависели. Единственото старо дърво вековно, което присъства в района от тези огромни стари гори, се намира тук отдолу под Аврен, той е на 1300 години. И е от национална значимост. Всички тези гори, които виждаме в района, целия, са млади гори. Те са гори на по 50, 60, 70 години и са масово залесяване в началото на века. Ние нови гори. Моля? Напредне. Да, не са стари гори. Вековни гори. Моля? Пак прекъсваш. Не, няма проблем. Мисълта ми е следната. Този процес на възобновяване на дървесината, на старите гори и така нататък, той се съществува много и след нас. Ако има най-малкото нарушаване
най-малкият проблем с нарушаване на екологичното равновесие. Първият, който ще реагира е кмета на общината. Поради проста причина, че тази гора трябва да остане и след нас. Аз съм го доказал с работа си в общинските гори. Но също така е важно да се отбележи нещо. Разбирам напълно хората, които особено след COVID си накупиха къщи, решиха да дойдат да живеят в един природосъобразен район, които са, как да кажа, точно това ги е привлякло, че ние си пазим природата. Защото тази природа трябва да се пази. Всеки ден хващаме хора, които секат дървесина, които правят безобразия, които хвърлят смет. Ние не можем да се преборим с всички, които не желаят да я пазят, но правим всичко по силите си да я запазим. И не на последно място, и може би е важно, тъй като имаше доста такива коментари, какво ще спечели община Аврен от това? Защото това, което към днешна дата е изредено тук, аз ползи не виждам. Виждам едни неща, написани ей така под влияние на емоцията или на нещо друго. Този проект не трябва да стане. Община Варна, област Варна като цяло не е в цветущо положение с снабдяването с електричество. Това го усещат всички хора в нашия район. Така ли? Има ли някой, който да е доволен от качеството на електроенергията? Предполагам, че такъв няма. Нали така? Няма, но това какво ще Това помогне. не е ли на национално ниво Госпожо, да се решава така. въпроса? Да извинявам се. Така. Да, госпожо, решава се на национално ниво и заради това в момента държавата дори направи бърза писта точно в общините за такива ВИ проекти, свързани с зелена енергия, поради простата причина, че нито качеството на тока, нито количеството е това, което местното население иска да се случи. Да си говорим истината, самата доставена енергия е калпава. Колкото и пъти да викам енергопро, каквото и да ги хокам, качеството всички го виждаме. Навремето старите приватизационни договори са направени така, че трябва да има N брой прекъсвания. Ако те влизат в този N брой прекъсвания, на вас може да ви изгори печка, телевизор, хладилник, но те да влизат в този приватизационен договор, че примерно са им казали, трябва да има не повече от 300 годишно. За тях не са много, но за вас ако 300 пъти ви светне и ви изгасне хладилника и изгори е проблем, нали така? Имала съм пъст. Да, всички сме го имали. Така. Строежа на перките е само част от цялата инвестиция, поради проста причина, че ще се построят две подстанции, тъй като те са два проекта. Единият проект е така наречения Горен район, другия проект ще бъде до село Синдел и до село Царевци, до село Синдел на Байра. Твърде близко до село Царевци, защото ме попитаха защо не си направите перка до вас, но той до нашия. Целта на двата ветропарка с двете подстанции е да генерират около 500 мегавата ток, което на практика е стойността повече от 500, около 560 мегавата, което е стойността приблизително на един блок на ядрената централа в Козлодуй. Тоест община Аврен не просто ще произвежда ток. Община Аврен никога повече няма да има проблем с тока и ще е износител и на практика ще бъде полезна за цяла Варненска област. Подобни проекти в момента ще се случат и в Суворово, ще се случат и в Каварна и Балчев, ще има такова. Защо? Защото ние трябва да сме енергийно независими и трябва реално погледнато да имаме достъп до качествена услуга. Отделно, както написах в един свой пост, подстанциите ще бъдат заети над 50 човека специалисти, които да отговарят за поддържането на тези подстанции. Другото, което е, поради проста причина, че не мога всичко да изредя, е, че там, където има подобни съоръжения, на практика снегопочистването в целия район и поддръжката на пътищата са приоритет за фирмата инвеститор. Който е ходил на Мазалат, който е ходил в други части на България, знае, че там, където има изградени ветропаркове, никъде няма проблем с поддръжката на пътната мрежа, състоянието или и каквото и да е било почистване. И не на последно място, каква е финансовата какъв ще бъде финансовия резултат от това нещо. Всяко едно съоръжение, което бъде изградено с разрешение за строеж, ще внесе приходи в общината и по този начин тези средства, които дойдат, а те по изчисление на колегите с построяването на подстанциите и на
перките ще бъдат с порядъка може би на няколко милиона, защото сега в крайна сметка трябва да видим какво ще бъде. Първо, мониторинга ли ще мине ли, ОВОСа ще мине ли и така нататък. Тези средства ще бъдат вложени изцяло и единствено в инфраструктура на местната общност, не защото кметът е решил да събере едни хора и да им го обещае, защото законът е такъв, че процент от инвестицията отива в местната общност. Тоест, точно този район, където е предвидено Крушките, Равна гора, Садо, Болярци и така нататък, тези пари ще бъдат вложени в местните населени места, било за водопроводи, било за асфалтиране и така нататък. Големия печеливш ще е общината и тези населени места и тези средства няма някой да си ги прибере, тези средства ще бъдат вкарани в бюджета на общината и ще бъдат одобрени от точно този общински съвет, който в момента приема останалите докладни. Нищо няма да бъде разделено тъмно или непрозрачно, а напротив, както поиска един от колегите на предната сесия, всяка една такса и каквото влезе като средства в общината ще бъде вкарано в бюджета на община Аврен и ще бъде разпределено за местната общност. И не на последно място, за тези, които все пак са как да кажа, любопитни, нека да си отворят сайта на корпорацията, която е и вътре ми обясних, аз не стигнах до там, но всеки казаха, че може да си го прочете за социалната отговорност на фирмата, която инвестира. Че навсякъде, където са стъпили на пазара, значи всяка година те имат, как да го кажа, корпоративната политика да отделят част от печалбата на фирмата за населените места, в които това нещо съществува. Няма да правя сладки обещания, нали, че свети денонощно, безплатно и така нататък. Казаха ми, погледнете си нашия сайт на корпорацията, там ясно е написано как точно ние инвестираме в местната общност, така че тя също да остане доволна, че тези съоръжения ги. На практика е това. Мисля, че бях доста подробен по въпросите, които бяха така или иначе отбелязани в това нещо, което е изложено в тази група да спасяваме гората. Слава Богу, че тази гора как я спасихме преди да се появи тази фейсбук група, не знам, явно сме се справили, но на практика това са неща. Ако има някой, който е технически грамотен, който наистина му е интересно да попита нещо друго, извън казаното от мен, защото аз пак казвам. Не съм специалист по темата, питал съм, отговаряли сами, което е съвсем редко така да се случи. Само на 17 април ще присъства представителя на инвеститора, той ще дойде, тъй като и господин Бартоев и господин Станев са свидетели, че всъщност истерията тръгна преди 10 дена от един колега, който забрави да каже, че още декември месец представител на инвеститора беше тук, нали така, колеги? Даде пространни отговори на всеки един въпрос. Близо час отговаря на всеки един общински съветник. Защо? Всички са запознати. Госпожо, аз говоря в момента за общинския съвет, защото точно от един конкретен съветник създаде истерия. Този съветник беше на тази сесия и слушахме близо 1 час представител на фирмата, който отговори на всички въпроси. Бяха дадени всички обяснения. В момента, в който бяха нанесени съоръженията на кадастралната карта, просто кадастъра се забавиха с близо месеци нещо, бяха дадени на общинските съветници, даже един се прибра картата съвсем случайно. Нека е тази голямата. И в един момент се събудиха и установиха, че има такива съоръжения и взеха да плашат хората. 4 месеца минаха. Тези хора 4 месеца знаеха, че инвеститора е идвал, че е обяснявал всичко. Заседанието беше качен записа, имахме проблем с звука, иначе видеоизлъчването си го имаше, после качихме и звука. Този клип с цялото обяснение на господин Венков го има от 4 месеца. Целият общински съвет знаеше за тази инвестиция, изключително долно и нагло, когато някой се направи
не разбрал и не чул и изведнъж разбрал, че ще има такава инвестиция. Общинския съвет го знае от 4 месеца. Всичко публикувано като видео заснемане го има качено от 4 месеца. Колко души е общинския? Само дето е на 19 декември, което е точно преди празниците, хората не са обърнали внимание на това. Госпожо, аз няма как да кажа на някакъв гледа записа и кога да не го гледа. Да, просто не обвинявайте хората. Не, аз не обвинявам никой от хората. Хората не са длъжни... Нагли, кой е нагли? Моля, наглост е, когато ти си... Наглост, госпожа, и слушайте. Аз не обвинявам нито един местен жител, че не си е направил труда или любопитство да погледне видео за снимане. Нормално е да е пропуснато. Наглост е, когато си присъствал на заседанието и си общински съветник от ДПС и слушал си цялото обяснение на инвеститора, който ти е разказал абсолютно всичко и тогава си мълчал. Защото единственият съветник, нали, с изключение на общината, която публикува всичко, който се интересува, е господин Бартоев. Може да не се харесваме, но е така. Публикува се нещата. Така. И изведнъж това е дето, нали? Да, разбира се. И в един момент този човек, който от 4 месеца знае, че това нещо ще се случва и ще е качено навсякъде, създаде новина, за да стане той значим. Това е наглост. Добре, съгласих се. Може ли друго нещо да кажа? Аз само да кажа, приключвам. Извинявам се, ако бях малко по-подробен. Винаги целта ми е била да обяснявам всичко как е, а не как някой е казал. Той излезе промотивно, че вие просто сте за всичко това и го одобрявате. Аз специално бях шокирана от стойността, която трябва да се даде, за да се... Всичко това да се калкулира, да се изчисли. Коя стойност, госпожо? Ами за всички тези, как да кажа, разходи, които трябва преди да започне. Няма разходи. Въпросът е, че... Проучванията, тези всички проучвания... Госпожо, община Аврен няма да направи нито един лев разходи за абсолютно нищо. Така, другото, което така. е... За кое? За тази... Това, което ние трябва да проверим в Фейсбук. Кое? Тая фирма, която е инвеститор. Ма това не е ваша работа. Ако искате я проверете, ако искате не я проверете. Значи, обяснението, че сега явно не сте наясно с много неща, точно заради такива хора като вас съм тук. Община Аврен ще има 0 разходи, не знам за какви други разходи говорите. Това дали някой се интересува от фирмата инвеститор си лично негова работа. Аз бях длъжен просто да опровергая лъжата, че едва ли не измамник инвеститор, който му е на живот и смърт да изсече държавната гора и да избяга и да не инвестира, защото ми писна от лъжи човек, който Халка Берси няма да изчислява скоростта на вятъра, а пък фирма, дето е глобална корпорация и иска да вложи 900 милиона в общината, явно не е наясно и е дошла да сече Авренската гора, защото няма други гори по света. Усещате ли колко е нелепо? Да, ние сме... Значи сателитните... Аз много... Всички са нелепи. Така. Говорите за себе си. Аз не съм обидел никога, нали? Не. Аз... Казах, пък вече един час си говоря. Така, сателитните... Аз съм човек като вас. Когато нещо... Може да ви е интересно и на вас. Аз съм един обикновен човек като вас, който нито разбира от вятър, нито разбира от пер. Аз разбирам от финансово управление, други неща, но не и от това. И тогава попитах да не карам такси. И тогава попитах фирмата инвеститор, ги попитах следното. Как се насочихте точно към община Аврен? Защо не отидахте, примерно, еди си къде, чета тук едни умни и красиви коментари, как вятъра не е достатъчен, как така, нали? И явно сте или много глупави. Ма това го пише в програмата на общината. Че отговора беше следния. Аз не прекъснах. Отговора беше следния. Да, ние продължение. Сега ще ви знам, госпожо. И аз попитах как точно се насочихте към нас.
И отговорът беше много прост. Казаха следното. Ние в продължение на няколко години имаме цялото сателитно проследяване на скоростта на ветровете, розата на ветровете, това, че на нас ни излизат сметките, и ние също четохме изявленията във Фейсбук, и ако бяха прави в измерванията си, даже щяхме да имаме възможност да сложим повече перки от тези, които нали, са изредени по тази скорост на вятър. Аз пак казвам, не разбирам, но всеки взел става специалист по всичко. Нали. Тази инвестиция, верно е, тя не е от местно значение, тя е от национално значение. Друго подобно като инвестиция не е правилно на територията на България. Разбирам, да. А тези перки постоянно ли работят или не? Като има вятър, бе господа. Не искам да кажа нещо друго. Може ли едно Аз приключих. Перките не работят постоянно. Основният въпрос. Защо гората и кой го реши? Сега, секунда, моля ви, ще бъде изслушан всеки. Всеки ще получи, който желая думата, за да се изказва. Само, тъй като се води протокол, моля ви, който иска да вземе отношение, да се представи за протокола. Така. Здравейте, заповядайте. Сега Петров се казвам, собственик съм на земи в село Бенковски и община село Садово. Най-важният въпрос, който според мен интересува жителите на общината е: искат ли тези перки или не? Защо, как са второстепенни въпроси? Тук виждате, са събрали хора, макар и срещата да беше обявена вчера за днес, и може би не всички, които могат да присъстват, са тук, тъй като са на работа и така нататък. Може би тук са пенсионери, хора, които днес не са на работа, защото работят на график или са направили самоотлъчка от един ден и дисциплинарно могат да получат наказание. Така, искам само да попитам вие каква позиция ще заемете. Ако множеството от жителите на община Аврен не желаят тези перки на територията, ще подкрепите жителите или инвеститора? Въпросът е много прост и отговорът е още по-прост. Значи, много обичам, когато някой говори от името на хората. Аз съм жител, изказвам несъгласие. Но вие не сте представител на извадка. Добре, изслушайте, аз да изслушам. Добре, така. Дългогодишният опит, който имам като кмет, ме е научил в едно нещо и то е много просто. Ние като българи никога нямаме едно и също мнение по един и същ въпрос. От всички, защото аз внимателно чета всички коментари по случващото, защото това е също част от работата ми, да знам какъв е пулса на местната общност и какво тя иска или не иска. Какво ми направи впечатление? Нали, ако мога да направя един кратък анализ. Значи в момента има три категории хора, които се вълнуват от проблема. Първата категория хора е такива, които са минали през 6 партии и търсят политически дивиденти и настройване на хората и се познаваме много добре. Втората категория хора са като вас, които по принцип не харесват примерно ВЕИ и не споделят мнението на тези, които го харесват, защото има и много, които го харесват. И третото са хората, които са неинформирани и които част от тях са на тази среща, за да научат подробности. Това са трети категории. И има едно мълчаливо голямо общество, което е за, но няма да дойде, защото просто не го интересува. Не значи, че като сме всички, трябва да сме на едно мнение. Аз оценям вашето мнение. Но казвам като кмет, защото аз съм избран от много повече хора от седелите тук в тази зала. Моята задача като кмет е едновременно да направя всичко възможно за спазване на екологията, всичко възможно общината да просперира, защото практиката е следната. Там, където, може ли там, където има големи енергийни общности, влиза и повече бизнес. Създават се повече работни места и това е в полза на местната общност. Ние трябва да изберем едно от двете неща. Дали да се повлияем от популизма и от притесненията, или да направим община Аврен едно по-богато и по-добро място за живеене. Защо го казвам? И това е отговора на въпроса ми за ли съм или не съм. Община Аврен има 290 км улична мрежа. 290 км, от които голяма част от улиците са черни. Давам прост пример. Процедурата за изграждане на улица е много по-различна от при асфалтиране на съществуваща такава. Всеки един, който е дошъл през последните години и си е купил къща, иска общината да му прекара нов водопровод, да му прекара нов асфалт, да му сложи улично осветление и съд за смет. Така ли? При 290 км улична мрежа
Това, което общината може да конфигурира на годишна база, означава, че ще се влачи сигурно 10 години да изпълни всичко, което хората искат, а част от селата се разраства с бесни темпове. В момента на различни етапи на строеж са 500 къщи в общината, което са 2 села. Ако ние не инвестираме в появата на бизнес в общината, това означава, че тези села ще останат все толкова бедни, трудно ще се оправят и хората ще искат, който и да е кмет, да ги свърши тези неща. Когато няма постъпление в местния бюджет, той няма с какво да ги направи. Затова отговора ми като кмет е да, аз съм за тази инвестиция, тъй като за нашите мащаби тя е огромна. Да, като кмет ще се боря за всяко едно дърво и да се спази екологията. Да, съм да има работни места. И да, ще се боря с всеки един популист, който настройва хората. Аз не мога да ви променя мнението, но това е моето мнение. Кмета е за това да създава бизнес, да създава работни места, да дава поле на инвеститори, да пази екологията, както съм го направил с общинските гори и да инвестира в местната инфраструктура. Тези неща стават единствено и само с финанси. Не стават с пожелания. Защото същите тези хора, дето в момента настроят населението, че едва ли 60 всичко ще замине, ами една стотинка не са осигурили за тази община. Всеки иска да е хубаво, но то хубавото става с пари. Не става с добри благопожелания. Тя държавата проведе за 2 години 7 пъти изборите и сумати следващия. Само секунда, надам. Благодаря. Първо искам ярко да се разгранича от трите групи, които казахте. Има 4-та група, аз съм в нея, има и много хора, които също са в нея. Това сме хора, които просто сме любители на природата. Никоя партия не стои зад мен, аз не подкрепям никоя партия в това си виждане и може да сте сигурни, че тази група, която цитирате, няма да бъде партийно превзета. Надявам се. Това беше важно. После коя съм аз, Мария Крумова се казвам. Не се занимавам с политика, маркетинг експерт съм, в момента съм в майчинство, любител съм на птиците, орнитолог любител, фотограф на дивата природа. Израснала съм в тия гори, била съм и в чужбина, знам как се случват нещата и там и тук. По някакво стечение на обстоятелствата имам клиенти, които се занимават с ВЕИ като маркетинг експерт. Имам някаква експертност и в това. Но по-голямата ми експертност по отношение на екологичните съображения, най-вече, що се отнася до птиците. Затова ще направя няколко уточнения в тази част. След това ще се задам въпросите към вас. Разбирам, че не всеки има експертност и не знае. Защо аз съм силно притеснена? Радвам се, че са отпаднали тези ветрогенератори, които са в защитените зони, обаче тези защитените зони не са парче баница, в смисъл границата не е рязка, така че тези видове има някакъв буферен параметр, в който не трябва да има също такива съоръжения. Това е едното. Много неща не са спазени в този проект по отношение на екологията. Едното от тях има една карта за зониране на висок риск за дивите птици, която може да се намери на страницата на МОСВ. Всички гори, които ще бъдат засегнати, са под висок риск, а в съседство има много територии, които са добри технически за ВЕИ и няма такъв висок риск за дивите птици. Относно директивата на Европейския съюз по отношение на ВЕИ, от приоритет падат зони, които са горски зони, зони защитени по натура и зони, които са на пътя на миграцията на птиците. Ние покриваме и трите. Тоест, ако аз сега пиша на комисията, най-вероятно този проект ще бъде санкциониран или ще падне. Защото покриваме и трите точки, по които не трябва да има генератори в горите. Прецедент е в България, не знам дали това ще е най-голямата инвестиция, но е прецедент в България да се секат гори, за да се сложат ветрогенератори, тъй като има много добри близост места, които са с по-високи параметри по отношение на вятър. По отношение на вятър и ВЕИ, извинявайте, ама за да имате тия данни, не могат да ги гледат просто от сателит, изграждат се мачти, слагат се лидари и това нещо се измерва в продължение на година и половина-две за такава инвестиция, дори повече. Просто няма как да имат тия данни. Данните от сателитите, които ние сме прегледали, са, че вятърът в
този район е под 6 метра в секунда на годишна база, което не е достатъчно, за да се изградят такива ветрогенератори. Трябва да е над 6,5 тони. Нещо да не пропусна. По отношение на сертификацията на горите, вие ще ми кажете, но прегледайте си индикатор 1.8.2 по отношение на сертификат за отговорно управление на горите. Там става ясно, че освен ако не изграждаме някакво военно поделение, нямаме право да сменяме статута на тези гори. Иначе сертификата пада. Никой няма да сменя статут. Друго е подадено към РИОСВ. Там не знам кое е подадено, що се отнася до мачите, извинявам се, че ще прекъсна. Тук си абсолютно права. Сателита си е сателит, хорските приказки са нещо друго. Ще бъдат вдигнати точно както го казахте 2 мачти. Те ще седят цяла година и ще измерват скоростта на вятъра и ще докажат дали проектът е финансово пригоден. Тоест те първо ще слагат нещо. Да, ще бъдат изградени 2 мачти, които цяла година ще седят и ще мерят вятъра, така че смятам, че ви отговорим на това въпрос. Да. Още 2 неща като информация ще дам. Другите въпроси ще ви оставят, може и да не отговаряте сега на тях, просто да ги имате предвид. По отношение на птиците няма да изреждаме да ви отчекчавам всички защитени видове, които имаме. Не отчекчавате, напротив, много не е. Има един вид, който е световно защитен. Това е египетския лишояд, който някой от вас предполагам знаете, че гнезди в региона. Спрямо световната защита, на 15 км от неговото гнездо не могат да бъдат поставени такива ветрогенератори. Тези, които ще бъдат поставени, влизат в тези 15 км. Колкото знам, няма такъв лишояд в района. Има. Това ще окажат вашите колеги от орнитолози. Аз съм и ви казвам, наблюдавам всяка година, участвам в мониторинга. Мога и да официално информация. Очудващо е, че вие не го знаете, но също така, доказано е и има препоръки, подобни ветрогенератори, има и официални научни доклади, подобни ветрогенератори да бъдат на отстояние 20 км от населени места. Защото тези нискочастотни шумове вредят наистина на човешкото здраве. Добрите практики са дори да се около 30-40 км. Когато се правим тези в Виена, вероятно това не е било още проучено, но вече се знае. Там доста други неща не влияят. Значи там са това е доста старо вече като информация. Съвременните добри практики изискват да бъде на поне 20 км от отстояние в населени места. Това е като информация, надявам се да ви е било полезно, като въпроси. Защо искането за смяна на ОЛУП е подадено от общината, а не от инвеститора към РИОСВ? И защо то се случва след промяната на публичните? Ако искате, отговорете, ако искате, си го имате предвид. Архитект Петров е тук. Казвам, че като главен архитект на общината си тук задавате 2 въпроса, които аз не съм... Не чух, извинявайте, защото господин тук иска силно да взема думата. Ако искате, дайте му, за да... Нека да изслушаме първо. При подобни проекти, заявлението към РИОСВ за промяна на ОЛУП се подава от инвеститора. Защо в нашия случай се подава от общината? Защо в нашия случай се подава от общината? Да. От инвеститора никой в случай. Той иска едно съгласие от собственика на земята. ОЛУП е собственост на община, не на инвеститора, така да го кажа. Но цялото искане за оценка, за това какви да бъдат следващите стъпки, се е подадено от общината, не от инвеститора към РИОСВ. Има го публично. Да, защото общината е собственик на устройствен план. Добре, случайно не се случва така. И екологичната оценка, напротив, точно така се случва. И екологичната оценка, тя вече е извършена при одобряването на общия устройствен план. Сега ще бъде изменена. Добре. Затова се подава от общината. Добре, няма да коментирам сега, но не е така. ОЛУП се сменя преди ПУП и това заявление към РИОСВ за оценка не се... Сменен ли е ОЛУП? Не. ОЛУП прият ли? Как да бъде прият, като не е изменен ОЛУП? На общото събрание какво направихте? На Общинския съвет. На Общинския съвет.
Какво? Това решение последното за какво беше? Това тук аз не съм експерт, но доколкото За промяна на какво? Ами не знам, последното решение има една подробния устройствен план е това прието. за подробен устройствен план. Няма такова нещо, моля. Не, решение за изработка. Не карвайте решения, които не сме правили. Питаме. Нали се задаваме въпроси. Питаме какво. Няма такова нещо. Какво е решението на Общинския съвет по последното заседание, свързано с проекта? Всички процедури са така, както ги повелява закона. Добре, какво ще ни отговорите ли? За коя повелява закон? Последното заседание на Общинския съвет. Предпоследната точка от последния. Как мога да помня предпоследната точка от Общинския съвет? Моля ли се? Тоест, към този момент не знаете какви решения са. Според мен, аз да отговоря без да съм сигурен. Господин, имаш сигурно 30 точки в дневния ред. Как да всяка една да бъде сериозна? Не, сме се събрали да обсъждаме проблема с разрешение за подготовка на... Едното беше за техническа грешка, доколкото си спомням, а другото беше, че с 10 метра трябваше да се увеличи сервитута. Но няма нищо свързано с пупове и така нататък. Добре. Колегата ви го каза. Предварително съгласие за парцеларите по... Да. Парцеларният план е съвсем друго. Знам. Явно не са наясно за това. Да, и за това питаме. За това сме се събрали. Аз за което съм наясно да го казах. Сега, госпожо Крумова, нали Крумова бяхте, знаете. Така, аз ви предлагам следния. На 17-ти представител на фирмата инвеститор ще бъде тук. Явно имате въпроси като орнитолог и за това е хубаво да си ги говорим. Като житър, да. Да, в случая визирам като явно сте се занимавали с такива неща. Има неща, които не мога да ви отговоря в момента. Значи аз съм задавал същи въпроси за птици, за животни и така нататък. Беше ми отговорено, че ще участват най-добрите специалисти, които могат да се намерят. Затова на 17-ти заповядайте, ще ви запознае с господин Бенков. Той ще ви даде контактите на хората, с които вече работят и ще ги обсъдите тези неща. Да, нещата, които аз казах, съм сигурна за тях, дойдох за да ги споделя, не за да питам. Аз не ги знае, госпожо. Ако въпросите ще си ги зададем там, те ще са други, вече ще са доста по-сериозни. Нали, защо? Не само защо не са отчетени тези неща. Госпожо Крумова, да, окей. На този етап имаме мониторинг, нали така? Тези мониторинги, както и РИОСВ, се купуват много лесно. Това всички го знаем. Това е крайно несериозно и са записани. Не е сериозно. Това е повече от ясно, че са нарушени системата като следващия. Заповядайте на сесията на 17. Ще ви запознаем и ще отговорят на вашите въпроси. Заповядайте. Александър Кирчев съм от Преселци. От чутото имам 2-3 питания. Споменавате, че на 17 ще дойде представител на фирма. Точно. Лично според мен този представител не е толкова важно. Той може, както и на вас, да е свалял звезди, много хубави неща да ни разкаже. За мен важното е, по отношение на това, което казвате в общината, ще влязат много средства от разрешителни. Смята ли си какво ще е като резултат? Да бъдем малко по-конкретни. Сега, никога не казвам хоп преди да се е скочил някой. Значи при условие, че тепърва имаме мониторинг, екологична оценка, може да отпадне още някое съоръжение, няма как твърдо да кажа какво и защо. Мога да кажа колко в момента е примерно разрешителното за строеж на подобно съоръжение. Колко е? Колко е, господин Петров? 30 000. На съоръжение на една. На съоръжение на едно съоръжение. Отглед, сега изслушайте ме. Значи отделно вече ще бъдат правата на прокарвания, строежите на подстанции, разрешителни и така нататък. Тоест по груба сметка около 1,2 милиона. Поне 2 би трябвало да влязат. Добре, за 2 милиона. Сега, по принцип... След това всяка година ще има отделни инвестиции. Така, това предварително се доказва, се уточнява и се разписва по отношение практика. Да, в смисъл, ще ви дам пример, да сте конкретни. Да, разбира се. Инвеститорите обикновено не им се влиза на сайта и да чакаме те нещо да благоволят да направят някаква детска градина. На база на годишния добив се договарят с общините процентно това да влиза всяка година в общината. И аз го казах преди малко. Аз не разбрах такова нещо. Значи не сте ме слушали. Не, казах, че има и добри практики. Това са приказки на Шехерезада. Трябва да има написано. Не прилича на Шехерезада, слава Богу.
Не споменахте, че ще има договор, в който да бъде разписано, че вие ще настоявате 3-5% от добива да влезат в общината. Напротив, каза го по друг начин, явно не сме се разбрали. Някой друг разбрали ли това? Аз не разбрах. Сега, за нероден Петко да не говорим в момента. По принцип, практиката, както и вие казахте, е следната, тъй като законово няма как корпорация или фирма да отчислява нещо. Затова обикновено, доколкото разбрах, се прави договор, който фирмата по собствена воля дава част от печалбата за местната общност. Да, това е предвидено, но за да се случи трябва първо да стане, нали така? В момента на кое точно да се направи договор, господин? Така, ви ако идеята е да убедите, всички сме против това нещо да се случи, за да убедите нас, трябва да дадете нещо на среща. То е пазарен принцип. Ама пазарният принцип се случва, когато имаш готов продукт. Нищо не е свършило, то сега започва. Реално погледнато парка ще се случи, ще почне строителство в най-добрия вариант есента на 26-та година. Ако мониторинга и ОВОС-а одобрят броя на тези съоръжения. На кое точно да подпишат договор в момента? Не договор, но трябва да има писмо за намерение поне, къде ще да кажем, съгласни сме да дадем еди колко си процента за общината, ако стане това нещо. То се той като стане всичко ти от къвзор да да. Ами дали ще стигнат до разрешителни за строеж? Добре, аз предлагам следното. Когато дойде представител на фирмата, това нещо да го заяви пред всички, да си заявят инвестиционното намерение, да го обозначат вътре, че ели си какво ще бъде предоставено на местната общност и ще настояваме за това. Така съгласни ли са всички? Да. Вие сте представител, сам казахте, на нашата община. Голяма част е гласувала за вас. Това нещо трябва да дойде от вас. Ние лично хората нямаме ангажимент да спорим с някой. Точно така. Вие трябва да защитавате нашите интереси. Абсолютно съм съгласен. Не разбрах това отказване. Другото нещо, което прави впечатление, предполагам, че и другите хора. Вие разбрахте ли, че някакъв процент от годишния добив е печалба? Сега не го обеща, да едно и също да не говорим. Нали се разбрахме, защо го продължаваме да говорим? Защото изглежда, че вие сте го обяснили, пък ние не сме го разбрали. Обясних, че социалната отговорност на корпорацията е да влага средства в местната общност след завършване на проекта. Кое не е ясно? Ние го искаме черно на бяло. Черно на бяло. Разбрахме. Точно така. Другото нещо, което прави впечатление, споменахте, че ОВОС ще е готов до края на година. Не съм казал такова нещо. Казах, че мониторинга и ОВОС-а ще продължат може би една година. Как го казах? Те започнали ли са? Не са. Сега ще почне мониторинга. Може и да е почнал, не знам. Значи няма поставена кула. Няма. Нещо по отношение доклади, птици, прилепи. Както бързо ще се случат неща. Какви прилепи? Това е едно от изискванията за ОВОС-а. Господине, ОВОС-а и мониторинга няма нищо общо, нито с прилепи, нито с чайки. Не, може ли да се изкаже? Може. Госпожо, като толкова много разбирате, мачки се поставят, а ОВОС и мониторинга си тече на тъга. Добре, аз говоря, че мачките се слагат да се мери докато тече мониторинга ОВОС. Значи съм прав. Вие даже не споменах, че ще има мачите, докато госпожата не повдигна въпроса. Така, ще има 2 мачите. Защо трябва да го питаме ни това нещо? Чакайте, аз мога ли да помня всичко, тук са изредени 20 неща? Колко пъти да ти казвам, че ще има мачи? Каза го още колко време го казва, 2 пъти го казва. Два пъти го каза. Така. На сателитни снимки на нашето доверие, нали така? Не, казах нещо съвсем различно и явно ще се заяждаме. Казах нещо много просто, че са ти... Да, то дори и при селци няма мач, това е друга тема. Какво е значение в България? При селци ли? Казах следното, пак ще го повторя, че сателитното наблюдение си сателитно наблюдение, че процедурата изисква 2 измервателни мачти да се поставят и те да мерят скоростта на вятъра
Няма такъв инвеститор, който да не си потвърди резултатите и да дойде да инвестира на Леля Поляна. Кое не е ясно? Мен това ме е ясно. Прави впечатление, че се скатава информация. Пълни глупости. Това може да ви прави впечатление само на вас. в цяла България. Ама вие... Това са внушения. Това са внушения и интриги. Моля да с факт. Айде без Също лъжа, като внушенията, че камерата не е работила на 19. Отново е внушение. Камерата работи, имахме проблем с звука. Попитах колегите дали има. Какво е? Така ли беше, господин Мърдов? И тук няма звук, камерата работеше. Имаше звук от това телефона и помолих и вие да записвате, за да няма разминаване. Извинете, че ще взема, Атанас Цветански се казвам. Аз съм един от авторите на това нещо, което казахте. То е написано след консултация с две големи фирми, които монтират ветрогенератори и една консултантска фирма, която консултира инвеститори. В смисъл, защото както това следа безумно, те имат оценки на риск, които правят, когато се монтира парка. И някой ще от оценките на риска, аз се разхождам в гората, господин Милов. Аз за това я защитавам, защото обичаме да се разхождаме в гората. Да, и сте активист на промяната. Не съм. Секционната комисия правна гора, от коя колата бяхте? Чакайте малко, не е кредит за ратуират. Извинете, аз също се разхождам в гората, не съм политически. Ходя всичките гори. И извинявам се само да вметна, ви казахте колко ти загрижен за аз съм свидетел на страшно голямо замърсяване от обикновени жители, фирми, работници. Ако обичате да и нека да ни внушаваме дали той или някой друг е член. Аз не членувам никъде. Има много млади хора като мене. Аз идвам от град Варна и съм избягал от града поради ред причини. Една от причините да тук гората е бил разнообразен. Влошено е цялостно състоянието на горите. Господине. И това, че вие казвате, нелепо звучи да падне лед от някоя перка или съоръжение. Нелепо обаче се случва всеки ден някакъв нелеп инцидент, който държавата и институциите казват, нали, че са борили. Това са глупости. Не са глупости. Значи, дайте ми един случай. Казаха, че има оценка за такъв случай. Ви се разхождате с перки ли? Ами защо да не се разхождате? Това са големи съоръжения. И вие фактически не може да се разходите. Ама чакай, моля ви са протокол, нека да се изслушваме. Вие отивате от любопитството съоръжение в някакъв диапазон. Абсолютно възможно е. Не казвам да се качите на перката. Ама аз мога да се разхождам където си. Така, може ли да не се превръща в говорилния? Вие ми казвате, че къде се разхождам къде не. Господине, как беше фамилията, извинявам? Кристиян Петров се казва. Господин Петров, значи да не бъркаме крушите с ябълки. Замърсяването на горите, в момента ще монтираме над 60 ловни камери поради простата причина, че масово боклук се хвърля в горите. Ние постоянно го чистим, но не го хвърляме аз или вие. Хвърлят други наши местни и неместни жители, които превърнаха горите в сметища. Но това няма нищо общо с перките. Това общината се бори всеки ден и налагам глоби от по няколко хиляди лева. Защото има идиоти, които се хвърлят бебешките колички в гората, които се хвърлят тоалетните чинии в гората, които колкото и глоба да имахме фирма, която се хвърли това. Точно, защото господина ги смести. Как да не е по темата перки, гори защитени територии. Нищо общо няма две Манов каза, че защитава горите. Тук говорим, че перките ще засегнат такива територии. Говорим за качество, за инвестиция, за подобряване на средата. Как да няма връзка? Макар и не директно няма връзка. Добре. Може ли да довърша? Просто има друг изненадващ момент, който мен лично ме изненада, както ви чух изложението, че сте доверили на инвеститор, че той си е направил проучване и всичко останало, като този инвеститор първоначално дори не е направил проучване, че перките, които предлага, попадат в защитени зони 9 от тях. Първоначалният му проект, първоначалният му проект има ли 9 перки в защитени зони, които отпадат? Има ли? Има. Значи, ако аз съм инвеститор и правя проект, не е ли логично инвеститора първо да проучи защитените зони,
Значи това на мен лично ми говори, че той е инвеститор или има някакви други амбиции, или не знам каква е причината изведнъж да реши, че тези защитени зони може да се говори. Вие знаете ли в Китай къде са защитените зони, или в Тайланд, или в Дания? Да, влизате в сайта, вижте, защитена зона и излиза. В България явно няма така. Има, разбира се. Има. Нашия общо устройство план на носа. Нашия общо Натура 2000 не е българска. Чакайте, кой го обижда вас за никой, нали? И някои от вашите неща, които казахте, не бяха много несмешни, но никой не ви обиди. Така ли? Така, да. Това са фактите просто. Друго има ли, защото има и други. Господин Цветански. Има и други хора. Не сте само вие. Така. Добре, казвате, че този инвеститор си е направил проучване за вятъра в България, защото той е от някъде, обаче не си е направил проучване на защитените зони, което е странно. Поне на мен, на вас не ви ли е странно? Не ми е странно. Често сега е направил... Господин Цветански, ние случайно казах и на госпожа Крумова. Като имате такива въпроси, елате на 17. Ще дойдем. Така, да. Ще дойде представители и той ще ви отговори. Аз не съм част от тази фирма, че да ви давам подобни Вие отговори. казахте, че днес ще е тук и ние сме подготвени. Не съм казвал подобно нещо. Как? Кога съм го изслушам, човек, сега да изведем Просто ви пише, че ще се срещаме с инвеститора. Няма такова нещо. И аз не видите по-внимателно документите получи. Не ме вкарвайте в нещо, което съм казал. Никой не спомена, че всъщност тия Госпожо, ще получите думата, моля ви, изчакайте да приключите. Госпожо Смит, в Австралия има перки, нали? Оттам да идват. Има перки, но са на места, където не живеят наблизо хора въобще. Така, господин Цветански, приключите? Аз нямам да. Така, всеки един, който има въпроси към фирмата, нямам намерение да ставам адвокат на фирмата, елате на 17, направете си разговори, ако трябва и след сесията, и на тези неща ще ви бъде отговорено. Всички станахме специалисти по всичко. Господин Братов, на дамата. Не, аз исках просто Само да за кажа, протокола да се че представи. перките излъчват лъчи, които влияят на човешкото здраве, особено Вие какво разбирате от перките, че чак разбрахте? Аз не разбирам. Интересувала съм. Интересуват. Те казаха, че ще бъдем чипирани всички. Аз съм с 3 Не ваксини. е така сега. Това е просто Не, точно информация, така е. която Една не е жена така каза. да правят бизнес от нея. Имаш въпрос, нали? Да. Слушай. Не, госпожа Вучкова. Каква си? Госпожа Вучкова поиска думата. Нищо не разбира. После. После. Да. Кажи. Първо, само да се представиш за протокол. Иван Кирков сега. Аз знам, ама протоколчика да не знае. Първо, това, което го написахме с Цветански, се радвам, че проработи, защото започна един диалог. Разбира се. И ако не беше този диалог, съмнявам се, че ще започне този разговор. Трябваше още в началото, когато започна всичко, след като е направил това предложение инвеститора, трябваше да съберете общността и да кажете, имаме това предложение, дайте да видим какво правим. Моето отношение към тази инвестиция е ли си какво? Ама аз вече съм го обявил, господин Георгиев. Добре. Това, че вие не сте го прочели, не означава, че не съм го направил. От месец съм го обявил. Не искам да споря заради това, нали, стопирам се. Относно каква полза ще има ветрогенераторния парк за местната общност като захранване с напрежение, с подобряване захранването с напрежение. Като специалист в тази област и като елоинженер, мога да ви кажа, че никакво. Защото проблемите на местната общност са на ниво ниско напрежение. Ниското напрежение, това е 220-380 волта, там идва проблемите от старите проводници, които при вятър се допират, правят междуфазно късо, стават токови удари и така нататък. Докато ветрогенераторите, те произвеждат много ток, когато произвеждат. Той ще бъде вкаран в подстанция. И той ще бъде вкаран в подстанция на 110 кВт или 220. Така че тези 110-220 кВт просто те влизат в енергийната мрежа на страната, а не за подобряване на положението на населението. Смятам, че и двамата сме наясно, че не трябва
такова производство на електроенергия, нали? Аз съм за, но на места да бъдат изградени ветрогенераторите на някаква неплодородна земя. Това е. И да не е горски масиви също. Така. Това е, което искам да кажа. Благодаря ви, господин Георгиев. Няма защо. Господин Братове, за пореден път да бъдете джентълмен да предоставите. Благодаря ви, господин Братове. Господин Манолов, всичките тези писаници във Фейсбук си ги предизвикахте сам. Госпожо Лучка, много да, моля ви се, много на 4 очи. Нека да се, Въпрос имате ли? нека да се Не изкажа. констатация. Да, въпрос имам имате. констатация по отношение на комуникацията между общината, Общинския съвет и гражданите. В най-общия смисъл общинските съветници, освен че са законодатели, са и посредници, вас не упреквам, между населението. Към мен какъв? Говори към двама ви, към населението, между населението и общинска администрация. Нито един общински съветник в Болярци не познават хората. Не познават. Нали, добре е да не си пишем във Фейсбук, да дойдат очи в очи, да кажат и всичкото това тук, щяхме да си го спестим. Госпожо Бучкова, като си говорим за комуникация, ви преди 6-8 месеца не бяхте съгласни с избора на новия председател на Общинския съвет? Не бях, да. Трябваше да остане стария от ДПС според вас, нали? Не съм казала такова нещо. Госпожо Бучкова, значи ние с вас имаме 20 годишно минало. Имаме. Може да си кажем за много неща, които се случиха по време на вашето кметуване и не бяха окей. И вие го знаете. По време на вашето, но не, това е темата. Така. Аз не Имате ли казвам въпрос нещо към мене относно проекта? Имам въпрос към вас двамата, защо хората по селата не знаят всичкото това, което чуваме днеска, аз го чувам за първи път. Това, че сте написали във Фейсбук, че ще има такъв проект, там бяха спестени всичките тези подробности. И ако някой беше минал и разяснил на хората, хората щяха да бъдат спокойни и тази истерия нямаше да има. Не го казвам с упрек, с злоба или да ви нараня. Госпожо Вучкова, нито може да ме нараните, нито ме интересуват вашите емоции. Значи не е нормално, като говорихте за истерия, да. Какво общо има образованието ви с меренето на скоростта на вятъра и вашата констатация, че парка е финансово нереализуем? Този цитат... да прави операция на мозък аз. Аз го написах. Всеки, който аз написах откъде съм го извадила. Ама може да напишете, че и чипират, нали? Добре, дайте да изкараме програмата за ВЕИ-та на общината. Аз от сайта на общината съм го изкарала. Значи има си официален представител, който ще дойде и който ще отговори на въпроси, които са на нивото на зададения въпрос, ще бъдат и отговорите. Сега, господин аз нищо не разбрах да имате като въпрос. Това да се всява хаос, никой няма полза от това нещо. Няма, разбира се. Кой има? Защо? Имаме ли Пак обяснявам за пореден път. Винаги сме били абсолютно прозрачни. Сесиите бяха заснети, бяха качени целите прожекции от записа. В момента, в който постъпи такова инвестиционно намерение, веднага уведомих социалните мрежи, че такова нещо се случва. Защо не е имало събрания по населените места? Защото ето както се вижда, примерно отпаднаха 9 перки. Може да отпаднат още примерно 5. После, по закон, госпожо Вучкова, била сте кмет и слушайте на малко. Нали винаги спазваме закона? Закона ясно казва кога ще има обществени обсъждане. Когато се процедира ОВОС. В момента има ли ОВОС? Няма. Тоест това, което аз като кмет на община и Общинския съвет, и общинските съветници, ако ще, и администрацията са направили е абсолютно прозрачно. Има си видеозапис, има си решение на Общинския съвет, обявил съм го във всички социални мрежи. Да, единствено не съм направил събрание по населени места. Те ще бъдат, когато се процедира ОВОС. До сега го разбираме. Ами жалко, била сте кмет. И то временно сте била длъжност изпълняваща кмет на община. И ако не ги знаете тези неща, съжалявам, това не е проблем. Няма ли да е късно тогава? Няма ли да е късно? Защото има ФУПВОС, мониторинг, всичко и накрая общественото обсъждане. Единственият орган, който ще каже той е ветропарк, ще го бъде или няма да го бъде, е ОВОС.
Нито кмета на общината, нито Райна Гучкова, ОВОС ще каже дали това нещо спазва и е законосъобразно. Никой решаваме, нито аз, нито ви. Значи мнението на хората е просто е така. Мнението на хората, всеки си има собствено мнение. Ами вие как ще го знаете това собствено? Госпожо Мандиева, аз за толкова години хубав на вас не станах и няма да стана. Не очаквам да ви спечеля. Аз също за вас. Моля? Аз също не съм хубава за вас. Това е друга Само да отговоря аз на госпожа Вучкова, тъй като зададе внуши неща към председателя на Общинския съвет. Госпожа Вучкова, не е коректно да правите тези внушения. Заседанията, че има нещо непрозрачно, нещо се взема без да е общността да е известена. Заседанията на Общинския съвет са публични. Винаги сте добре дошла, както вие, така и всички. Аз ще се радвам да има толкова хора и на заседанията на постоянните комисии. Внушено е на председателите на Общинския съвет с последните промени в Закона за местно самоуправление и местна администрация, че заседанията трябва да се записват и да се излъчват в реално време. Всичко, докладните, се качва на сайта на общината. Там може да намерите информация. Решенията на Общинския съвет също се качват там. Така че да внушавате, че нещо тук... И аз слушах такива глупости преди да вляза тук. И аз вярвах на много неща. Но като влязах, и господин Братоев може да потвърди, че нещата са много по-различни от това, което се говори. И всеки от вас може да дойде на комисии и на заседания. Не разчитайте много на мен, че потвърдят това нещо. Добре, това заседание беше развалена камерата. Може да е случайно. Звука не се чува. Ами звука, пак ви казах. Записахме. Ние не правим стриптиз да нагледат хората, не говорим. Няма звук, няма нищо. Така че дали Райна Вучкова или Явор Станев ще бъде председател на Общинския съвет, това ще бъде прозрачно със вземат решенията и обществеността ще бъде уведомление за инвестиционно намерение. Сега, госпожо, да. Някой вече се отказва. Може ли малко тишина? Госпожо, казвам се Ангелина. Тишина, хайде да се изслушваме. Ако обичате. Казвам се Ангелина Пенева. Представям себе си. Жител на Приселци съм. Няколко въпроса възникнаха в моята глава. Първо, общината ли продава този горски фонд? Или това е държавен горски фонд? Държавен горски. Така, добре, разбрах, защото не ми беше достатъчно ясно. Второ, защо трябва да продават земята, след като може да се даде под наем за известно време? Това е инвестиция за винаги. Ако се продаде земята, това означава, че няма връщане назад в никакъв случай. Защото може да има много негативни последици, за които сега не се сещаме. И вие самия казвате, аз не съм специалист, не знам, трябва специалист. Може да има неща, които да са безвъзвратно загубени. Какви? Ами, например, аз не разбрах. Първо, колко децибела шум произвежда една перка? Никой не знае. Това ще ви бъде обяснено, ако дойдете на 17. Казаха, че шумът е пренебрежимо малък до никакъв. Тъй като са много високи, с голям мах на витлото и това нещо и са последно поколение. Това по принцип нещо не ме успокоява. Добре, елате на 17 ще ви бъде отговоря. Аз лично ще попитам колко децибела. Така, това не го разбрах, защото подхващаме нещо. Добре, до този момент перките, които са сложени тук и там, би трябвало да са замервани и да се знае колко децибела шум произвеждат на другите места перките, които са сложени. Разбира се, че се знае, господин. Тогава, защо тази информация се крие? От кого се крие? От нас. Ето, аз искам да знам. Кажете ми, една перка, колко децибела? Ама не сте. Той инвеститора тези неща ги обясни, като дойде на първо. Не ги обяснил. Ако може така да я отговоря на госпожата. Инвеститора стоеше там, где стоеше Цветански, аз тук му задах въпроса за шума. Той каза, не съм подготвен по темата. И аз му казах, една перка, като има, трябва да се знае колко е. На 5 метра звука, на 100 метра, на 3 различни разстояния. Той каза, не съм подготвен, другия път ще ви каже. И
другия път е може би на 17. Точно така. Да, Ама но не е предния късно. път не знаеше, така че не е казал за шума. Значи, въпросът ми е в това. Той не е инвеститор, той е консултант. То първо земята, поправете ме архитект Петров, ако греша, земята не се продава, а се дава отстъпено право на строеж. Никой няма намерение да продава държавна земя. Ами аз това имам го информация изяснете, за нискочастотния защото шум. аз останах с впечатление, че те ще закупят Не, госпожо земя. Пенева, никой няма да купува земя. Дава им се право на А за ползване. колко време се дава? По принцип се дава за 50 години. По принцип. Еми да, това е Ама това гаранционния по срок. принцип сега го чуваме. Защото 50 години след като казва, че живота на една перка е около 30 години. Не, госпожо, на тези, които са последен модел, бил 50 години. Никой няма да продава държавна земя. Така, давайте Така, добре. Значи, защо не знаете? Не може да се продава. Сега разбирам, че евентуално за 50 години. Мога да ви отговоря за шума. Госпожо, чакайте, Над 5 мегавата, някой още не се е 20 изказал веднъж, вие 10 път, нека да има поне уважение към... Ама имате уважение към хората. Ама вие нито сте инвеститор, Ма жената е компетентна. Добре, ще й дадем думата, ама някой още се изказва за първи път. Как се изказва за 10 Мисля, че разсеях голяма част от съмненията. Не е съобщо. Не, те първа се пораждат съмненията сега. Защото аз не съм специалист, както и ви, и сега проучвам, сега разбирам и това ме вълнува като гражданин. Добре, особено може ли за кратката шума. версия, Второто че има нещо други е, хора, наколко, на какво разстояние от крайните къщи предвиждате да бъдат перките. Този план първо го видях във Фейсбук. Последните 2 дена го нямаше. Някой го е свалил. Значи аз не мога всеки път, като видя нещо, после си го изтеглям, защото... Така, дайте нататък, защото на вашия Най-близко е най-близко на Фейсбук. Значи, говорете ми на колко може ли малко тишина? от крайните къщи са предвидени първите перки. Това, което ще... Госпожо Пенева, те част вече от перките отпаднаха. До онзи ден не бяха нанесени в кадастъра. Това, което ще кажа на фирмата инвеститор е да се подготвят с информацията и за нивото на шума и на какво. Знам, че ги има. Аз мога да отговоря. На километър е навсякъде и повече, в Круша е 500 метра. Това е твоето изчисление. Не моето, вашето ви го давате, не го давам аз. Пише го, ето го. А защо? Ще ги дадем като метраж до населените места. А това никак не е малко. Госпожо, ще ви дадем и шума на още едно нещо. Понеже преди време бях разбрала, че и в Ветрино искаха да правят такъв парк. И във Вълчи дол. И като погледнах, естествено от интернет, няма откъде другаде, но във Вълчи дол, например, се опитват да узаконят едно правило, че колкото е височината на перката, трябва да се умножи по 10, за да бъде на съответното минимално отстояние от последната къща. Това кой го измисля? Ами аз мога да ви го покажа, аз го гледах. Няма да влизам в... Заедно с кмета, начело с кмета, защитават този принцип. Коя община, госпожо Пенева? Вълчи дол. Вълчи дол, така. Гледах вчера и го качих даже. Вие бихте ли застанали зад своите съграждани, съселени тук, ако перките са на по-малко разстояние от примерно това разстояние, което другите се опитват да защитят. Госпожо Пенева, така, община Ветрино не ми е никакъв пример. Там в момента всички знаем, че са величави. Община Вълчи дол също попадат в обсега на величието и тях също не ме касае. Какво е решил Общинския съвет във Ветрино, в който повече съветника от величие по никакъв начин не ме касае? Ама не намесвайте политика. Там има и политика, госпожо Пенева. Защото има едни соларни паркове, които пречат на перките. Там се говори за бизнес и за политика. Затова казвам, че аз тези две общини по никакъв начин няма да ги коментирам. Защото всеки специалист знае за какво става въпрос там в района. Това, че вие не знаете, не означава, че не съществува. Там има сблъсък между собствениците на соларни паркове и на тези с ветропарковете.
Има наместа на величие, така че дайте да не ги сравняваме двата. Добре, аз съм обикновен гражданин. Аз искам да знам това правило, дали бихме могли да го приложим и при нас, за да бъдем защитени. Не ме интересува ни величие, ни продължаване промяна. От шум, електромагнитни вълни, от екологични проблеми. Аз виждам заплаха за своята сигурност, като обикновен гражданин на общината. На пазара животинския салон го ходили ли? Веднъж отидох. Така, там дали има перки на баира? Ма на баира и далеч от... Някой да е умрял от електромагнитни вълни? А вие имате ли статистика колко хора от какво умират? Не, нямам. Тогава. Благодаря ви, госпожо Пенева. Други въпроси? Господин Братоев, благодаря за проявеното разбиране и търпение. Изчакайте. Господин Братоев чака да вземе думата от 30 минути. Заповядайте, господин Братоев. Кмета каза, че съм за ветрогенераторите. Това ти сам го обяви, да? Така пише. Искате да кажете нещо? Давам думата. Така, почвам от начало. Кмета каза, че съм за ветрогенераторите, което частично е верно, защото съм за ветрогенератори, но тези ме притесняват. По принцип, енергията от възобновяеми източници съм им ефен. На 2 места имам лични солари, ветрогенератор си купувам, обаче това е по средата на гората. Където казахте, че не било сигурно дали е гора и специалисти ще ли да видят, където са направени, това е най-гъстата гора, която е в Авренската община. Защо? Мисочи, какво друго? Аз имах една среща в Министерството на земеделието миналата седмица, където твърдяха, че асфалтираните улици на Камче били гора. И като разбраха, че асфалт той го чухме. Защо във време, където е на баира, има най-силен вятър, няма нито една перка, а имаше до Преселци, до Очинката и сега чувам, че в Синдел зад баира ще има перки, което според мен няма никаква... Кога съм казал, че е зад баира? Нито е баира, Синдел е долу. Там също е баира. Да, а тук, където са всички ветрове събрани на света и духа, няма нито една перка. Просто ми е нелогично, аз не съм инвеститор. Това ще питаш инвеститора, не мен. Да, ще го питам със сигурност. Въпросът ми другия е защо е нанесено в кадастъра, още преди да има мониторинг, ОВОС и всичко друго, вече го има в кадастъра, си иначе ги има перките. Те ги няма. Ма ги има в кадастъра. Петров, обясни му лекца на Братоев, защото тя не е за да постъпи право на строеж или там каквото е, за един имот, няма как да му се даде за цялата гора 500 декара, да се по един малък имот, който ще бъде разположен от перката. Значи той не е минало мониторинга, не е минало ВОСа, да не говорим за обществено обсъждане. Отделен имот. А пък вече е нанесено в кадастъра, се едно, че е факт. Такава е процедурата. Ами то значи връщане назад няма, тук не си губим времето, това отидем в кръчмата. Той няма никаква вайда от нашите събиране, щом е предварително решено. Собственик е държавата, тя е преценила да си отцепи имот. Като споменах за общественото обсъждане, що не го направим в читалището? На 17 казах, че ще е тук. Не, обществено, то няма да е обществено. Среща с инвеститор преди. Значи обществените обсъждания по закон се провеждат след ОВОС. След дъжка чува. Много средства ще се изхъбят, за да се направят всичките тези неща и тогава хората трябва да реагират. Защо? Няма да даде нито една стотинка, госпожо. Има, нали сега някой ги дава? Те ще държат тези, които са вложили. Нека да изслушам господин Бенков, извинявам се, само за момента да ви попитам нещо. Ще ви помоля, може ли тишина? Ще ви помоля на сесията на 17-ти, нашите жители имат следните въпроси. Колко е шума от перката, който бива издава? И второто, което е какво е отстоянието, защото не всички могат да четат карти, какво е отстоянието до корите в населените места, които ще бъдат засегнати. Колко децибела е? Колко децибела херца перката развива и отстоянията от къщите. И третия въпрос беше, Братоев, какво искаш да кажеш? Имаше и за електромагнитни. И дали имало електромагнитни вълни? Как се обладеняват? Значи ние в момента изготвяме протокол. Заповядайте на сесията да отговорите на нашите граждани по тези въпроси. Ако има и други, които в момента се дадат, ще ви ги дарим в писмен вид, за да отговорите.
да се подготвите. Благодаря ви. Последният част от въпроса ми е за залесяването. То явно не касае инвеститора, защото той само ще даде пари, а горското ще ги залесява. Ще има ли обществен контрол на това залесяване, като унищожат еди колко си 100 декара гори? Ще знаем ли къде е залесено и то трябва да е в нашата община, не е в и да се знае, и освен да се залеси и да се бучнат дръвчетата, да се следи тези дръвчета, новозасадени да станат истински дървета, а не просто да се отбинуват. Значи всички такива такси за компенсационно залесяване и присъдружните към тях бъдещи залесявания се нанасят в горско-стопанския план на съответната община, нали така, госпожо Янева? Горското решава в кой имот да бъдат залесени и се прави процедура и се залесяват под контрола на държавно горско стопанство. Тоест имат си цяла процедура и тя са длъжни по закон да я спазят. И няма да е друга община, ще е в тази община. И ежегодно администрацията общинската ще информира населението за залесяването. Можем да поканим на сесия на Общинския съвет представител на Държавно горско стопанство Варна, който да даде отчет какво, къде и как са залесили. Това не го върши като процедура община. Така ще ги поканим. Един момент. Има ли някой, който не се е изказал до момента и иска думата, преди да почнем да даваме думата на хора, които я желаят за втори, трети или енти път? Аз може ли да кажа? Само, който не се, мисля, че ще ви дадем думата. Добре, заповядайте. Нека жената. Добре, заповядайте. Да, аз искам да кажа, че огромна част от населението в село Круша не е съгласно с този проект. Интересуваме за вас, има ли значение мнението на хората и може ли да си направим нещо като подписка или по някакъв начин да може да разберете какво е мнението? Госпожо Емандиева, вие така говорихте нито бяха уведомени кметските наместници. Напротив, бяха уведомени кметските наместници. Нашия не знаеше до Госпожо Емандиева, последният път, който говорихте от името на цялата общност, беше от името на читалищната такава и тя Ама оставете читалището, вие ме махнахте от читалището. Ето хората са тук и могат да кажат. Читалищата са юридическо лице с нестопанска цел и същите тези хора, които говорихте от тяхно име, ви махнаха от читалището. Именно за това сега да направим подписка, кмета да я направи. Съгласна сте, че ви махнаха, защото говорихте от името на всички. Тоест, не говорете от името на общност, която не ви е делегирала. Ще направим допитване. Ваше право е да правите каквото искате. Ако сте решили, че трябва да направите подписка, направете. Аз не мога да ви кажа вие какво да правите. Но имате навика да говорите от името на хората. Не е вярно. Така. Въпросът тук е кмета на Круша, нали? Изчакай. Имате ли други въпроси? Не, няма явно. Кой какво може ли да си направим такава подписка и да вземем... разрешение за подписка. Не мога да разбера. Това е наше... Аз не разбирам въпроса. Защото трябва някой да ни съдейства. Аз не мога... Значи, зададаха се доста глупави въпроси. Моля ви се, каквото искате това правите. Моля ви се да заповядайте само за протокола да се представите. Аз не съм компетентна, както тук много други хора. Просто аз съм си един обикновен жител отскоро на село Аврен. Познавах майка и Бог да я прости, беше прекрасен човек. Съжалявам, майка ми е жива. Бабата ли да? Значи ви бъркам, съжалявам. Извинявам се, дано още да години. Не, си извинявам. Нищо, ще предам поздрави. Просто се приличате с една друга наша жителка. Няма страшно. Не съм компетентна. Просто си избрахме местото и дойдохме да живеем тук. Надявам се спокойно. Колко години живеете тук? Постоянно сме вече трета година. Така. Слушай, постоянно сте регистрирани тук с адреси? Абсолютно всичко ми е постоянно. Включително мъже. Така... Слушай ли въпрос? Поздравление. Да, наистина поздравление, защото много не са регистрирани никъде. Така. От това, което чух до тук, което прочетах във Фейсбук, още веднъж казвам, съжалявам, ако обидя някого с простия си въпрос.
Не искам нищо да засегна по никакъв начин. Тъй като казаха в гората, ще ли да поставят ветрогенератори. Аз малко логиката ми е явно сбъркана. В гората е тихо. Какъв ветрогенератор в тая гора? Обикновено е някъде на голо било, на бърдо, на височина. Нещо не можах да сваля. Този въпрос ще го зададете към фирмата изпълнител. Това ме притесни. Разбирам. Много честно казвам. С чем гора пише за залесяване? Ще зададете въпроса защо са се спрели точно на тези имоти. Аз не мога да. Може ли по този въпрос нещо кратко да кажа? Реплика. Да, реплика. Търсих, когато пускахме тези работи, търсих снимка на ветрогенератори в гора, за да публикувам пост. Трябва да ви кажа, че не можах да намеря. Излязаха хиляди снимки на ветрогенератори по всякакви скалисти участъци в гора. Изкуственият интелект ми генерира една картинка, както стоят ветрогенераторите в гората, но снимка аз не можах да намеря. Размиваме в момента нещата. Елате на 17 и попитайте. Нали така? Значи пак ми е правилното. Не. Убедих се, че правилно мисля. Не, дали мислите правилно или не, аз не мога да кажа. Задайте си въпрос, като дойде за хората и ги попитайте. Ама то е интересно. С чем гора? Пише се име. Госпожо Теня, моля ли се? Получите думата веднъж. Моля да не разбираме нещата. Някой друг или да приключа? Някой друг има ли, който да не се е сказал да иска да иска? Така, за да приключа, вече то почва да се превръща в говорилня. Това е само името за протокол. Геновева Илиева от Садово съм. Питам го, при условие, че проектът е одобрен и всички пари влязат в общината, така както са планувани, как ще бъдат разпределени по населените места? С решение на Общинския съвет, госпожо. Чисто прозрачно. Много просто. Парите. Тъй като няма ли общински съветник от Садово, ще влязат ли пари? Естествено, че ще влязат. До сега да не влизаха без общински съветник. Той ли е гаранта, че влязат пари в Садово? Ами, аз лично съм... Да, логика трябва само в няколко месеца. Госпожо, да. Парите, които влизат в общинския бюджет, се разпределят с който дойде на 17 ще види с решение на всички общински съветници. Така че една стотинка не може да излезе от общинската каса без решение на общинския съвет. Лично съм много разтревожена за пътната мрежа в Садово, отвратителна е. Пътната мрежа в Садово, в момента другия месец, до края на месец или в началото на следващия започва основен ремонт на целия път от Бенковски през Садово до Винилин. Така, в момента вървят замерванията, този път заедно с МРЖБ работихме прекрасно и започва ремонта, така че тази улична мрежа ще бъде оправена. Ще се инвестира и в улиците, вътре в самите населени места, но пак казвам, това става с пари. Не става с добри пожелания. Господин Братов, ето ви снимка на генератори в гора. Господин Манолов, мога ли да го кажа? Не, просто не искам непрекъснато, като говоря с вас, да споменавате Австралия. Аз съм българка и това, че мъжът ми е австралиец, няма нищо. Ма това не са въпроси, госпожо Смит. Ама не дейте така, винаги когато говоря в Австралия, така ли е видяли. Госпожо Смит, имате ли въпрос, защото хората седят и възпитат? Така, за да приключа тази среща. Това е напълно. Мисля, че това написаното го обсъдихме и в крайна сметка дадах отговорите, които мога да дам. За по-специфичната техническа материя, където не съм специалист и не обичам да си смуча от пръстите неща, които не знам. Значи, който има желание да дойде на 17, видяхте, че говорих с представителя на фирмата, той ще подготви отговорите, които ви интересуват и ще ви бъде отговорено на тях. Пак казвам, община Аврен през цялото време ще подкрепя всичко, което ще се случи спрямо рамката на закона и екологичното законодателство. Целта на всичко това е местната общност да спечели, да просперира и да има положителен резултат. Никой няма намерение да унищожава никаква природа. Ето снимка в гора. Така. Но връх Мазалат. В средата на гората. Така. Разбрахме ли се? Мисля, че направихме една добра среща. Благодаря на всички. Извинявам се.
Има ли населено място на 5 метра? 9:30. Ако има някакъв промяна, ще бъде обявено. Значи на сайта на общината винаги се обявява, ако има промяна съответно, пак се обявява. 9:30. Може ли тишина? 9:30 на 17 ще се срещнем отново, ще присъствам. Къде? Така, на 17 от 9:30 ще ви очакваме отново заедно с представителя на фирмата инвеститор. Искам обаче едно да стане ясно. Благодаря на всички на среща, защото беше много полезна и мен много ми хареса, че спазихме някакъв тон. Не ви ли направи впечатление, че тия, които най-много хейтят, ги няма? И не е заради работния ден. Така, госпожо Сидоро, чел съм ви коментарите, извинявам се за допусната грешка, просто много сприлите се на нашия щелка. Винаги сте добре дошла и вие, и госпожа Пеня, и госпожа Крумова, всеки, който желая за всичко. Не е хубаво да си говорим през Фейсбук, като си има реален разговор, на никой не съм отказал такъв. Когато си имала възможност, приемният ден ми е всеки ден. Къде ще бъде среща? Ще бъде среща, господин. Мисля, че ще е малко това пространство. Достатъчно беше днес. Очакваме повече хора. Хубав ден на всички. И на вас. Госпожо Пения, ще има концерт тогава. Thank you.